Здравейте, моля да задам два въпроса. Здравейте, разбира се. Какво най-често купувате във вашето ежедневие? Като, например, препарати ли използвате или нещо друго? Да, препарати, умекотители. Страхотно. А откъде най-често си закупувате препарати? Смятате ли, че в днешно време са поскъпнали цените на битовата химия? И според мен, да, цените доста са се увеличили. Вие предпочитате да пазарувате онлайн или в физическите магазини? Както на по-удобно, онлайн е по-удобно според мен. Добре, вие като млад студент смятате, че ви е по-удобно да пазарувате онлайн. Да, Добре, ами точно по тази причина ние сме Евроцент.bg. Това е сайт, в който може да разгледате разнообразие от качествени предложения, най-вече и битовата химия, защото ние предлагаме доста ниски цени, където няма да ги видите. Давате 5% отстъпка при плащане с карта към всяка една ваша поръчка. супер, благодаря ви много, ще го разгледам. Добре, това, че си отделихте едни 3 минутки от времето, ще ви подарим от нас жест, малък подарък. Надявам се да ви хареса и ви желаем хубав ден. Благодаря ви Благодаря. много, всичко добро. Чао!